Централната лаборатория по микробиология е създадена през 1950 година от един от бащите на клиничната микробиология, доцент Славчо Нейчев. В лабораторията разполагаме с голям набор от съвременни апарати, както и китови тестове за бърза и навременна диагностика. Обема на работа в лабораторията е изключително голям. На практика няма инфекциозно заболяване, причинено от бактерии и гъбички, които да не могат да бъдат диагностицирани. Разполагаме и с огромна база от антибиотични препарати, с които тестваме чувствителността на тези микроорганизми към всичките в момента регистрирани в България антибиотични препарати. В лабораторията работят 5 лекари с призната специалност по микробиология, 8 медицински лаборанта, 1 компютърен специалист и 2 лабораторни работници. Благодарение на високата си квалификация и ерудираност, благодарение на съвременните диагностични методи, които прилагаме в лабораторията, качествените реактиви и консумативи, гарантираме една много точна и навременна микробиологична диагноза, един много правилен консултативен подход към лежащо болните и към амбулаторните ни пациенти.